Джидо Кришнамурти е роден в село, наречено Маданапали. Аз съм бил в къщата му, където е роден и живял. Вековна стара къща. Симпатична, малка, хубаво място. Сега тя се пази като негов паметник. През ранните години на 20 и края на 19 век теософията се разпространяваше много по света. В края на 19 век и началото на 20 мадам Блаватски се среща с много британски и други европейски търсачи на мистичното, пътувайки из Индия, изучавайки и пишейки много книги. Блаватски е дори преди Макс Мюлър и Пол Брунтън, все изследователи на мистицизма. Това беше в онези времена, когато не отиваш някъде, за да учиш, а заради приключението, в което трябваше да се качиш на кон и да пътуваш до друга страна, да се пребориш с най-различни неща, да се опиташ да срещнеш правилните учители. Беше цяло приключение. Мадам Блаватски пътува до най-различни места. Отива в Тибет, Индия, след това стига до Тамил Наду и основава теософско общество, което все още съществува. И мечтата им е да създадат проект на съвършеното същество. След това те откриват тази информация. Не знам до каква степен разширяват това, но всъщност в йогийската наука, в традицията, има йога под името Сунира. Сунира видял, че човешкото съзнание може да еволюира. Ако създадете перфектно човешко същество, което да предаде това до всички видове хора, така че той идва от традициите на Шива. Той иска да създаде още един Шива, перфектният учител за света, който е многоизмерен, не този или онзи вид учение. Както Шива изучава цялото човешко съзнание и тяло по всеки възможен начин, той иска такъв вид същество и започва да изгражда енергийно тяло за този вид и вярва, че може да създаде физическо тяло за него. Оставя го да живее в продължение на няколко стотин или 1000 години, за да трансформира целия свят до момента, в който си отиде. Той започва да работи на този проект и, разбира се, умира преди да го осъществи. Много амбициозни йоги започват същия проект, който Сунира оставя след себе си и се опитват да реконструират това енергийно тяло на перфектния учител, който може да промени човешкото съзнание. Мадам Блаватски, Ледбитър и Ани Бесент, които се обединяват, за да засилят това теософско движение по света, до голяма степен успешно, събират най-феноменалната окултна библиотека на планетата, която все още е в теософското общество в Индия. Те събират всеки вид книга за окултизма и цял учебен екип. Дори сега групите на Кришнамурти се наричат учебни кръгове или групи, защото те са създадени от Ани Бесент и Ледбитър. Това са брилянтни умове, няма спор за това. Те нямат никакъв вътрешен опит, но са събрали феноменално количество информация. До някъде те вярват, че с тази информация и тяхната интелигентност и интелект могат да пресъздадат всичко това. И започват да търсят подходящи тела, върху които това тяло на супер учителя може да бъде наложено. Кой друг мислите? Джидо Кришнамурти и Рукмини Арундел. Те ги подлагат на много тежък тренинг, за да ги подготвят физически и умствено, но те нямат никакъв вътрешен опит. Те четат книги и подлагат Кришнамурти и на други видове медитативни процеси. Те достигат до някакво ниво и той се превръща в страхотен човек. То е нещо, което никой не може да дешифрира, като уханието на цвете, което не може да бъде пропуснато. Когато Кришнамурти е на около 27 или 28 годишна възраст, теософското общество решава да съобщи на света, че той е световният учител. Перфектният учител е дошъл. Хората набират огромен интерес към това. Кришнамурти излиза на подиума и казва: „Аз не съм световен учител. Цялото теософско общество и техния проект
всичко се срива. Той има куража, чувството и мъдростта да каже: аз не съм. Повечето хора биха казали: да, аз съм учителят. Аз съм превъплъщение на Буда и Исус и всичко. Повечето идиоти биха го казали. Но той има усещането и мъдростта и проникновението да каже: аз не съм тази безсмислица, която се опитват да ме изкарат. Джидо Кришнамурти се откъсва от теософията и започва да говори. Той е брилянтен оратор. Хората се събират около неговата огромна мъдрост и усещане. Той говори по доста магически начин и всички са прехласнати да го слушат. Когато бях 17-18 годишен, някой ми говореше за учебните кръгове на Кришнамурти. Тогава бяха модерни. Всички, които се смятаха за интелектуални, трябваше да четат, да слушат аудио на Кришнамурти. Иначе не бяха достатъчно интелектуални. В индийската интелигенция, ако не си чел Кришнамурти и Достоевски, нямаш мозък. Така те третират. Така че беше като мода за всички. Трябваше да го четат, без значение дали го разбират или не. Та хората говореха. Всеки работен следобед те имаха учебни кръгове, където пускаха аудиокасети с книгите му. Някои приятели ме канаха и аз отивах. За първи път го виждах. По това време беше още жив. Почтеността на този човек го покриваше целия. Тази чиста почтеност на човек не остава незабелязана. Изслушах няколко касети и изгледах няколко видеа. Хареса ми, но бях прекалено див, за да слушам другите. Аз нямах време за нищо. Животът постоянно ме викаше. Нямах време да слушам родителите или учителите. Затова оставих учебния кръг и си тръгнах. Може би го посещавах за около 5 седмици. Отивах всяка събота за около час и половина. Те пускаха видео или аудио за час и половина и след това започваха да обсъждат. Беше едно голямо объркване, защото никой не разбираше за какво говори той. Защото той отказваше да използва методи, да използва примери, притчи, каквито и да е истории, шеги. Нищо подобно. Просто интелектуален анализ. Това е чиста гнана марга. Гнана означава интелектуален начин. От всички 7 билиона души не може да намерите и 10 000, които да имат такъв вид остър интелект, който може без никакъв контекст да разграфи нещата. Може би ще има около 1000 души. И тези 1000 може да нямат интерес към духовния процес. Всички около Кришнамурти усещаха, че той е специален. Но никой не разбираше за какво говори. Защото той отричаше да играе ролята на гуру, да въвежда някого в нещо, да дава каквато и да е методика или процес. Той казва: и без това ще се случи. Вярно е. Все пак ще се случи. Но може би след милиони животи. Той беше фантастичен човек. Когато се появеше, излъчваше ухание. Калип Гибран каза за Кришнамурти: когато влязох в стаята, влязох в стена от любов, която ме удари в лицето. Никога не бихте асоциирали Джидо Кришнамурти с любов. Той не е много обичлив и определено не изглежда така, но е такъв. Енергията му е невероятно състрадателна, но думите му режат като нож. Хората усещаха нещо, но не можеха да го задържат, защото той не се задържаше. Кришнамурти беше като цвете. Неговото ухание се носеше, докато беше жив. Това е всичко. Думите му бяха добри. Ако искате, можехте да ги използвате като интелектуално упражнение. Неговата интелектуална брилянтност строеше във всеки момент от живота му. Той формира няколко училища, които са невероятни и все още съществуват. Веднъж той каза нещо за образованието, което наистина ме завладя и ме преобърна отвътре. Заради всички идеи. Никога не бях помислил за алтернативен начин на обучение. Мислех само как да демонтирам цялата образователна система в съзнанието си. Когато той говори за образование,
внезапно ме срази и разбрах, че има друг начин за това. Тази мисъл ми дойде на ум. Бях само на 17-18 години и живеех диво, мечтаех да избягам на някъде. Тогава помислих, че ако някога имам дете, бих искал да дам на това дете този вид образование. Така и стана, когато дъщеря ми трябваше да отида на училище. Когато я приеха в едно от най-добрите училища в Ути, тогава изникна в съзнанието ми. Добре, има училище на Кришнамурти, защо не я изпратя там? И тя отида в това училище, където прекара 8 години. Само тези 5 съботни след обеда имаха такова голямо въздействие над мен, че предадох дъщеря си на неговите грижи по един или друг начин.